Първо, не трябва ли да е на кого? Второ, за цитакте. За цитакте. За Тадо. цитакте. Вчера имаше такова подобно. Какво беше? Чакай да го видя. От моите вид. Ето тук. На кой разчитате? Разчитате. Така, да кажем, че това е разчитате. Няма да ти кажа на кого разчитате. Не. Така. Иначе... Не се излагай, не казвай на кого разчиташ, да. Какво е ти? Да, иначе напишете в Google изображения, ако... Не, напишете по... Има много яки изображения. Напишете Анди. Напишете Анди, да. Напишете Я Анди. да напишем Анди, сериозно. Ще ви излезе... Консклако. Анди. Анди. А нас. Не мога това. Кейт Мидълтън ли това или аз Кой е това? Ти. Аз? Да. Окей. Иначе, да, на кого разчито там нещото? За скип. За цитакте. Абе, Кирил, това ти ли си? Кирил! Кирил има много. Кирил има много големи пичове, просто. Я, гледай сега. Какво? Това е яко. Я, чакай. Не мърдай, бе, кожар. Чакай. Да, иначе... Винаги става така. Не го връщай! Виж ме, моля те. Виж мен. Виж ми очите! Виж моите. Не. Виж.